Само да кажем на зрителите, че господин Каржилов е тук. Добър вечер, казваме. Предполагам, че е било за късно. Добър господин Каржилов. И да обясня, че двамата гости не иска да се назаяне, затова са на 60-та. Да обясниме, господин Каржилов не иска да седне до мен. И вие, господин Каржилов, не искате. Не, е вярно. Заповядайте, господин Каржилов. И вие не искате. Напуснете студиото, за да мога да седна. Ето, чукта ли? Ама, така е. Вижте, нека да разговарям така, както сме се разбрали. Господин Каржилов, добър вечер. Добър вечер. Господин Каржилов. Не, няма да присъствам такъв разговор, съжалявам. Еми, нека да говоря с вас. Можете да говорите след като този човек се тръгне. Този човек трябва е там сяда. На убийст на олигархията. И окей. Не знам, защо тормозите аудиторията господин с този Каржилов. Човек. Господин Каров, седнете вие там, господин Каржилов. Не искам да напусне, той тогава път, ще говори. Още един път да повторите какъв съм, може ли? Ако господин, искате напуснете. Не, може ли още един път да повторите какъв съм? Няма да разговарям с вас. Господин Каров, моля ви, седнете. Господин Каржилов, чакайте малко. Господин Каров, седнете там. Довиждане. Ами да, човека не иска да говори с вас. Аз какво да направя? Да, ми, господин, виждате, че полагаме усилия. Сега, само веднага ще ви кажа, че към делото, което вода към Борислав Сандов, ще се присъедини господин Каржилов. Защото, това, вижте, това защото, не знам какво е делото защото, и не е моя работа. Делото е... Ама не сте дошли за делото, господин Каров. Ще тръгна и аз. Ще продължиме. Ако искате, тръгнете, ако искате, стойте. Ето такива хора, его той седи там, нали? Дещо си ходи. Ама не можеш да коментираш от гърба. Ми наричат лакей на мафията. Ма защо на гърба? Его да дойде, скри се затъгала като мушморок. Така, бихте ли спрели? Продължиме сега, да. Не, спрете, защото аз ще говоря с господин Каржилов без вие да се намесвате. Да, ще седна там, викнете. Седнете там. Ето, сядам. Господин Каров, седна там, господин Каржилов, заповядайте вие тук. Той вече не е на масата в студиото. Само ако напусне студиото, ще говоря с вас. А ако направя три лица, вие опори, ще говориш? Не, аз ще говоря с него, вие не трябва да се месите. Ето, мълча. Не, той няма да участва, заповядайте. Разговора между мен и вас, господин Каржилов. Той няма да се обажда, няма да се намесва. Дали ще е в студиото, или няма значение. Това наистина става малко нелепа история. Заповядайте. Благодаря. Днес е тази съвместна операция, която гледахме. Вие сте пиар на... Район Младост. На Район Младост, на кметицата. На Район Младост. Тоест на цялата община. Да. Има химикали. Не дадох отговор, има ли отпечатък. Ма защо трябва да дават? Има химикали, които са дадени. Ръцете си изсветали като коле. Отпечатъкът е доказателството, господин Кошуков. Ще се борите за това. Поинтересувайте се от наказателно право и ще разберете. Така. Ако нямате понятие. Има ли отговор на господин прокуратурата? Каролев, има... Не, моля ви, Каролев, не ми го включвайте. Не на вас. Въпросът е само за Иванчева към този, него. Този човек господин... няма понятие. Нито от район де... Младост, нито от столична община. Като няма понятие, да чуем кой има понятие. Когато съм живял 26 години в Младост. Сега времето искам да говоря аз. Ще говорите ли има? Трябва да го попитаме и него. Не ме интересува него какво ще каже. Чао. Заповядайте. Вижте, благодаря. Вижте, това не е пресконференция. Хората не ги интересува един убийц на мафията, да. Какво ще кажа. Още три пъти. Разберете го. Да, и престанете да го каните. Не знам какви са отношенията между вас. Искам да говорим за случая. Не за вас. Отстави, на адвокат Костадинов. Остави го да говори. Защото и той се преселява. Ама хора не искам да говорят за вашето отношение. Искам да говоря за казуса днес. Оставям ви, говорете. Аз казах каквото трябва. Кажи още един път на кой съм убийц. Още един път, може ли? На кой? Отпуши си ушите. На кой? Кажи пак. Каролев, не искам помежду да говорите. Искам да говорим за темата. Кажете вашето. Най-малумието е там, не е при мен. Сега. Ох, това е просто страшна история.